го, каналът ми. Ще му променя името на Карол Севиля, това исках да ви съобщя, но като изчакам 90 дни или по-малко. Така, искам да ви съобщя още нещо. Гледайте моите клипове, абонирайте се за мен и давайте лайкове. Така. Това не мога да натисна. Сега ще ви разкажа какви неща имам на Сайона, защото аз не имам от такова, това приложение. Защото от таблета ми просто не ми позволява да кача видеоклипът и ми се прецаква таблета. Така. Нека да започнем първо с книгите. Имам 6-та книга, 7-ма и 1-ва. Сега чета 7-ма, прочела съм 6-та и после ще чета 1-ва. Нищо, че е стара. Така. Един момент, сам да ги прибира. Аз съм тук пред нещата ми. Така. Имам едно ръчно направено списание, ако ме чувате. Така, имам 2 химикала на Сайона. Единият ми е с... Вече може и да сте го виждали. Той е с няколко цвята. 6 цвята. Само синьото не пише. Те са шарени. Така, едната ми е обикновена химикалка. Така. Вчера ми купиха мини кънки на Сайона като ключодържател и си ги карта с пръсти. Много са готини. Имам медалят на Сайона, имам пръстени на Сайона, гердан, гривна, чанта, карти на Сайона. И искам да ви съобщя нещо. Също, но може и да се го чували. В просветата, голямата просвета, взех последният стикер албум на Сайона. Той беше станал на касата и се радвам, че отидох за втори път. Ще си купувам и книгата Аз съм Карол Севиля. Общо в стикер албумът имам само 39 стикера. Имам творческия бележник, кънките на Амбър. Имам календарът на Сайона за 2018 година и имам и две списания, първо и трето, зад кулисите. И из цялата къща имам неща на Сайона. Имам един плакат, два плаката имам на Сайона, които са двустранни. Аз няма да имам план. Така. Имам плик на Сайона, голям. Имам и ръчно направен потник. Имам и ръчно направена кутишка за бижута. И така. Имам много неща, както знаете вече. Имам и една нова блуза, която вчера ми дадоха. Илионния ден. Сега сме 27-ми. Ми я дадоха на Сайона блуза. Е много готина. Така, благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се за мен, дайте лайкове. И това ще бъде от мен. До скоро!